394 плюски. Нека... О, шейпшифтър или Тоти. Оу! О! Аржентина! Пау де... Бала не де Пау. Корея ли? То не го знам кое. Разбира се, че знам кое е Корея. Добре, нека да отворим другите. О, това ще е... Омага! О, не! О, на... No way! Неймар ли, бе, чу? Аз го имам Неймар! 98 Неймар! Омага! И в този пак има... Трима. Окей, окей, окей. Окей, за втори Неймар 98 не е зле. Изобщо не е зле. Икона! Бразилия? Не! No way! Пеле 99 отново! Не, просто това е невероятно! Rest in peace. О мага, 99 Пеле! О мага! Добре, това няма да е много интересен, ама... 99 Пеле, вече Италия, Малдини, Канаваро, който ми да... Бареси 93, аз го нямам, така че... Даде ми две големи карти една след друга. О, no way! Това е уникално. Пак икона. Италия, е, защо не беше на България? Искам Христо Стоичков. И сега пак ли... Бар... Неста. Неста го нямам. Супер. Още три такива шейпшифтър този път. Добре, добре, нека да видим какъв шейпшифтър точно ще е. А не, Александър Арнолд. А не. Ричарлисън 94. Супер, смисъл. Ричарлисън е Ричарл... Да, обърках му името. Ричарлисън е добър. Смисъл на световното беше уникален. Отново икона. Това път Холандия. Ван дер Сар. Ван Бастен. Кройф 92. А не. Куйверт. А не, той... Той, а как му беше? Кройф е CF. Централ фолдър. Пак икона. България. Холандия. Нидерландия отново. CF този път е Кро... А не, Бергкамп. Бе, човек, тогава Кройф каква карта е? Добре, много нови карти. 100 пъти по Рейнбол. Това не знам какво ще се падне. После имаме 95 и 94-ка. Омага, Тоти. Салах 94. Окей, окей, окей. Аз го нямам между другото. Супер, смисъл 94 и... Колко нови карти, бе, човек? 5 нови карти. Брех. Шейпшифтър. А не, тот Колумбия. Това кое е? Квадрато? 93. 93 пейс. Омаг. Защо? Окей, тази игра е много добра. Сега пак ще се падне. Тоти, плиз. Team of the season. Франция. Монако. Цамилвен. Ер, добре. Тези ги нямам, обаче. Тези ги нямам повечето, лад. Окей, тази игра. Champions League. Омага. Депай, Депай. Де Йонг. Еми, пак е добре, смисъл Де Йонг си е Де Йонг. Осимхен ми се падна също, супер. Това какво ли ще е? Тот... Тоти. Норвегия. Хауанд. Хауанд. 95 ли е? Колко е? Хауанд. Хауанд. Легендата на Ман Сити вече. Оф магъч. Стоичков! Йес! Йес! О мага! В един пак! В един пак! О мага, Стоичков 92. О май гад. Значи Хауанд, Жоан Мата и Стоичков. И Санчес, брат. Две икони. О мага, просто
Стоичков. Има и 93 карта, и 91, и 90 май беше. Уникално Мбапе, брат. Не, Мбапе, Лафонт. Лафонт! 94. Ома, какво става, бе? Оу, човек, как е Маунт 94 и Ларсън? Не, това е уникално лудо. Отново. Саудитска. О, този е Оусау. Не знам как името. Аудас Лари. Същия. Ами не изле смисъл Team of the Season Алаба. В смисъл, какво? Алаба. Това ще е Foot Champion. Не знам. Хиро. Хиро. Матфут. Испания. Лацио. Сием. Нямам си на представа, което. Луис Алберто. Аз го имам. Еми, добре, сега преминаме. Антони, Куверт и Демпси. И още там нови карти. Добре, нека отворим няколко нови карти. Така, примерно малко и още един от този. Сега. От кой? Пак от кой? Голд Мега пак един. Тук нищо няма да се пада интерес, така че ще отворим само един. А, имаме 85 плюски. Ще отворим два от тях. Икона? Англия. Страйкър? Бекъм? А не, Райт. Добре, пак. Имам го, но е икона все пак. От това ще е някаква силвър карта. Или нещо подобно. О, Юропа Лиг. Германия Мюллер. Неп Трап. Еми аз я нямам Трап, така че 88. Добре. А къде е хубавият пак? Ей го, Тоти Спешъл пак. 100% Тоти. Сега гледате Меси 98. В Бразилия пес. Маркиниус ли, бе, човек? Аз го имам. Ами, добре. Това ми се падна в миналото видео. 95 Маркиниус. Опи спешъл пак. Нямам го. Супер. Нямам го. Е, то тук ми дава карти, които ги нямам. Влахович. Още по-добре. Так му да запълваме колекция. Англия, Кампбел. Ето това вече ще е хубава карта и преминаваме към другите карти. А, о! Бразилия. Коле ще е това? Манчес Едерсън, окей. Да беше Меси или Левандовски. Това ще ще е добре, но аз съм доволен. Грилиш, окей. Даден и Стоичков. Аз го нямам. О, имаме 90 плюски. Нека да ги видим и тях. Добре, Фут Чемпион, Мюллер, Неп. Това ще е Уирт. Малек този, няма да го коментирам. 92. О, това може би ще е нормална карта. Не икона. Хенри. Не Енри. Кантуна. Добре, не е зле. 90, аз я нямам. И последната от тази карти е... No way, пак ли Неймар, бе, човек? Мале, пак Неймар. Защо? А не, Рафиня. Еми, аз я нямах, така че благодаря. Смисъл Рафиня 94. Що не? Кова е тази карта? Нищо особено смисъл. О, Ван Дайк. Това е нещо. Смисъл Ван Дайк. 90-ка. И е нов. О, Ван Перси. Така. Тук е карта на... да, не знам на кой беше това. О, Джейми Варди.
Добре, Елсебио. Охо, взем... О, не човек. И ми взем Стерлинг. Гундуган. Лафонт. Заха. Вандерсар. Отново един добър вратар. Дигнахме 28-мо ниво. Кройф! Отново, добре. Минкс. Хубавото е, че от тук ми дава карти, които аз нямам. И те са всякакви. Добре, къде беше? Тук higher, lower. 95 плюска. О, не, това не е хубаво. Плиз. Португалия! Роналдо, Роналдо, защо? Защо Роналдо няма така карта? Такъв е това Гелсин Мартинес. Еми, шанс. Може да съберем за още една. 90 плюска. Сега получих супер рунд, нека да видим 3. Еми нов. Еми, имаше по-добри със сигурност, сега нека да видим дали ще сме ги стигнали. Още толкова ми трябват, нека да отворим някой друг пакет. Примерно тези. Тук нищо няма ми се падне, така че, опа. Не исках това да стане, но добре, айде, сега един силвър пакетите ще отворим. Защото знам, че от тях ще ми се падат какви или не карти, не знам защо. Обаче, но да. Окей, даде ми някакъв... Даде ми където нямам. Окей, нов. Тук Парагвай, Санчес. Защо много хора се казват Санчес. Тук 96. Обер обута, още един такъв и нищо интересно. Добре, нека да си видим, смисъл, 3800. 3400. Не, аз тети месеца го имам. Добре, значи не знам кой не трябва. А нека да съберем тук още маничко. О, видиш 91. Окей, аз това не го знаех. Но повече не. Добре, вече имам 1060. Така, мисля, че ще събера доста. Сега, по-малко, добре. Физикалити по-вече, добре, е на Диди. Диди. Добре. Сега, какво имаме? Special 83 до 86, не е зле. Икона Роналдиньо, моя човек. По-малко шучинг, Белингам. Добре, супер. Повече. По-малко. Трябваше по-другото. Еми, нищо да събрахме 5000, което не е малко. Аз не исках точно това да е, но ай. 95 плюска. Добре, шипшифтер ли, какво ли, не дам си на представа, нека да видим. Тот. Не, защо? Защо? Урис. Кой? А, нямам. Тот, нямам го, ама трябваше да е по-голяма карта. Е. Добре, някаква награда, 83-76. Добре. Сисоко! Фак. Супер раунд! Какво? Така, сега миналото беше на 4, сега ще е на 2. И миналото пак е било на 4. Роналдо, брат. Еми, нищо да е смисъл. 88 плюс спешал карта.
Нека да видим, тя маше една от последните. Оу, вау, шипшифтър Испания. Лалига, това е 93. Оня, дето преди малко го сбърках. Добре, не е зле. В смисъл, добре. Омага, днеска две повторки на големи карти. Което е интересно. Какво ще не се падна? Дубликат? 6 милиона! Маркиниус е повече от... Защо Маркиниус е 6 милиона, бе? Халанд, Лорис, Бен и Едер също ги отворихме. И... да... Ярмо на Одиньо колко е? 200. Малко само, честно казвам. Последни пикове. Квадрадо. Някоя по-хубава нещо. OP Special пакове. Тук, че дават безплатни Нунес. О, Нунес, аз го нямах. Тук прилича много млад. Изглежда де. И ние ста. Супер. Хектор. Дабл спешъл пакове. О, нов човек. Жиру. Добре. Траоре. Много добри неща дават. О, това го имам. Стоунс. Но проблемус. Значи, Оксфорд. То се казва като града Оксфорд, буквално. 79. Тук няма повече. Да отваряме тези. О, добре. 85 последно. Омага, защо шейпшифтър, човек? Ти базикаш ли са? Не, ти са базикаш. Кохлер. Че пак аз кога съм го имал кохлер? Нямам си на представа. Моля там Меси или Левандовски. Меси, икона е това. Италия. Елби. Малдини. Добре. Отново икона. Този път. Каква ли? България. Отворихме стоичко, в което е много готино. И кроя, в който го имам. Да. О, тук ще е Food Champion, май. Не ги знам картите. О, Франция. Страйкър. 88. Топ купира Дибала спокойно. И нова карта Перейра. Точи пак. Тотал де. Нищо интересно. Голд Мега, Голд Супер. Рер Голд. Да, тук освен да ми дава милиони дубликати, нищо не може друго. Тук големи ли са не? Еми, това ще от видеото, приятели. Надявам се да е харесало. Опа, пуснах драфт без да искам. Окей. И пакнахме много яки карти. Дубликат на Пеле. Къде го Стоичков? Ето го! България! Стоичков! 92 дриблинг, 92 пейс, 93 шутинг. Стоичков е много добър. Само искам да видя колко карти на Стоичков има. България, България. България, България, България. На Б трябва да е някакси. България. Къде има България? Къде е България? Ето я България. А не, аз имам и 90 на Стоичков и на 92.
Добре. Окей. Ма кои икони нямам? Помня, че имаше три версии на CFCDM Go. Помня, че иконите на държавата явно има само две карти на Стоичков. Не, има 93 и 87. Еми, пак е добре смисъл. Ами да, това ще ви вече от видеото. Надявам се да е харесало. Може да се абонирате, да лайкнете. Пак да сме Стоичков. 99 Пеле. Неймар. Маркиниус, който е 6 милиона. Но, да, брат, смисъл не знам как. И другия път не знам какво ще правим. Да, айде.